Добавянето на нова оферта става от бутон добавяне в списъка, а отварянето на съществуваща оферта става чрез двукратно кликване върху съответната оферта или чрез еднократно кликване и натискане на бутона редакция. При отварянето на една оферта по подразбиране се зарежда началния екран, който обединява 90% от информацията за офертата. В лявата част виждаме топ снимката на офертата, след това виждаме системна информация, номера на офертата, кога е въведено, от кого и така нататък. Виждаме информация за контактите, заедно с телефоните на контактите. Под топ снимката виждаме описание на основните характеристики на имота, както и неговото изложение. Под тях се визуализира и пълното описание на имота, което се използва при печат на офертата и публикуване в порталите. Виждаме и предстоящи огледи, които сме се насрочили да изпълним за тази оферта. Вдясно информацията за местоположението на имота, град, район, улица и така нататък. А под местоположението виждаме карта, която интерактивно ни ориентира за точната локация на имота. С двукратно кликване на мишката, картата се разгъва в по-голям размер, за да видим повече детайли от нея. При кликване върху снимката или в полетата контакти и предстоящи събития, програмата ни пренасочва към съответните им табове.